днешното видео ще играем игра, която е от раждане до смъртта. Или до 100 години, ако оцелем до тогава. Като ще преминем през периода, когато съм бебе, ще ходим на даскало и дори ще се сбия в училище. А защо предстои да разберете? Най-якото е, че през няколко години от живота ни ще ви разказвам готина информация за телефонът ми. А за хората, които не знаят, то е Samsung Galaxy S23 Ultra. И ще разберете защо той е толкова готин за игри. Вие ако желаете още епизоди на игри за телефон, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Мъж или жена? Мъж. Оле, майко. Добре. Трябва да се бия. За да вляза и да се появя аз. Ще бъда ето този. О! Ето ме. Моето име. Шадла. Бебе Шадла. Айде. Година едно. Започваме. Какво се случва тук? Здрасти, мамо, тате. Радват ми се, обаче са ме оставили на земята. Идвам към баща ми. Опа! Моля ти се, не ме изпускай! Не! Добре, отивам при майка ми. Това с бащата не се получи добре. Няма да порасна оттам. А защо е толкова забавно, не мога? Айде, минахме година едно. Отиваме към година две. Еволюирам. Така. Тук трябва да премина между препятствията, без да ме сгазят. Така. Айде, давай, бебо! А, така. Готово. Стигнахме при мамето. Година две беше адски лесна. Аз реално не знаех в началото какво трябва да направя. И затова отидох при бащата. Какво се случва тук? Прохождам! Ваза или играчка? Играчката. Чрез вазата според мен ще си счупим главата. Олеле, олеле, олеле! Счупихме играчката. На баща ни му стана лошо, че ще трябва да дава пари. Какво? Е, сериозно ли това беше? Тук минаваме през някаква звезда. Оп. Бъй, изведнъж станах тинейджър. Време е и за факт номер едно. Сплет на телефона е 6,8 инчов QHD+, който е с частота на опресняване 120 Hz и 240 Hz частота при докосване. Всичко, което виждате, се случва плавно и бързо. И още повече, интелигентният дисплей може да се справи с всяка ситуация на осветление. Така че дали ще играете на светло или на тъмно, няма значение. Гейминг изживяването ви няма да бъде афектирано. Година номер 5. Вече сме в училище и изглеждаме тъжни. Ще я поканим да хапнем заедно. Лимимина нола? А така, дали прием? Щом пляскаше, ще ядем заедно. Играч! Сега на шестата година ще ме кара да чистя туалетната? Моля! Добре! Давайте да го потъркаме! Оле, майко! А, не! Те ме родиха, за да съм им слуга, сигурен съм! Боже господи! Така! Ти сме готови? Не искам да знам! Защо туалетната е навсякъде кафява? Какво са направили?
Кой я е използвал по този невеж начин? Така, на 100% ще я изчистя. Няма да оставя на 90 или 80. Къде имам мръсно още? 98. Ей, тук отпред. Чакайте малко, че не е толкова лесно. Айде, не лъснах я! Красота! Аз има ли награда за мене? Надявам се, да. Пак има разделение. Година 7. В момента сме на лагер. Баща ни готви. И аз май ще отида да ловя риба. Или да отида при децата. Не мога. Нямам диаманти. Ще трябва да ловя риба. Добре. И сега гледате, хващам едно от децата. Оп, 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 оп. Пак му си иска на нашия да играе. Вай, нищо не хванахме. А, напротив, тя е било риба. Ехе. Имаме подарък. Колело? Да, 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 да. Не, мерси. Година 8. Играеме на так. Охо. Хващаме момичето. Майката. Или това е друго момиче, не знам. Боц. Изби. Твърде много съм играл GTA. Факт номер 2. Нещото, което притеснява най-много геймерите, а именно батерията. S23 Ultra разполага с 5000 мАч батерия, която ви позволява да бъдете активни през целия ден. Като личен пример мога да дам моята почивка в Англия, която беше през април месец. Пътувахме 4 часа и аз, разбира се, няма какво да правя и ще си цъкам на телефона. Та заредих го на 100% и през цялото време си цъках. Като батерията дори не беше паднала под 50%, беше на около 66% някъде по спомен. Така че може да забравите за всякакви притеснения с батерията. Да видим какво се случва на година номер 9. Няма ли да пораснем вече? Ооо, май Хелуин. Банан или клоун? Клоун! Мале! Сега ще ги троля. А! Има още един клоун с нас! Това дали не е гаджето ми? Излизаме навън и срещаме Батман! Абе, той ни отрепа! Защо ни сгази толкова брутално тоя пич? Сега ще пробваме да сме банан, да видим каква ще бъде разликата. Може би ще се оплаши от банана. Ооо, сега пък е ягодка тази. Добре, добре. А, сега вървим по пътя. Най-много да ни блъсне кола. Към хубавата къща или страшната? Страшната, разбира се. О! Мале! Не ни убивай, моля ти се! Добре, оцеляхме. О, на година 11 май има чекпоинт. Ще се учим да плуваме. Ами трябва на мен определено. Гледайте го, малкият геврек! О, не, не! Ще потренирам още. О, я гледайте! Ставам олимпийски шампион. Трябва да помогна на баща ми. Да измием колата. Аз ви казвам. Мене са ме родили, за да им помагам. Добре. Опа-ля. А тя защо е толкова мръсна? Надявам се да ми дадат подарък след това. Тази част е чиста. Отиваме отпред. Оу, някой е направил графит отпред. Вандали такива. Не ги е срам. Сега ще го изчистим. Добре, и от другата страна. Ау! Тук обаче е наистина много. Така. Опала. Готови сме. Колата е завършена на 100%.
Айде! Към 12 годишнината. Много ми е чудно на 18 какво ще става. А, изпратиха ме в църква! Имам опция да кажа, че Господ не съществува. Айде, айде, ще се помолим. Господ ни даде знак! Изпрати ни синя светлина. Еха, бях благословен. И сега отиваме в Рилския манастир да сме поп. Факт номер 3. Как да играем игри без хубав процесор? S23 Ultra е облудван с ексклюзивен чипсет на Qualcomm, наречен Snapdragon 8. Като този процесор може да ни осигури още по-висока честота на работа от стандартния. А иначе казано достига до 3,36 GHz. Като след направени тестове на 3D Mark Wildlife графика, телефонът е първенец, като това показва, че той е с най-бързата мобилна графика в света. О! Ще ми порасте ни брада на iPhone-та? Не. Пичър на 13 изглежда по-възрастен от мен. Тук не мога да завивам, добре. Вървим напред после. Този ме спъва. Ще си продължа. Детинско е да се биеш. Особено пък в Даскал. Еми явно играта изисква от нас да раздаде малко правосъдие. Давайте да му видим сметката на този. Така. Ей, можех по-силно да ударя. Кой ли ще победи? Мале! Лягай! Вече си имам фенове. Ще ставам боксьор. Леле, взех си приятелка. Е, това е. Със сигурност в истинския живот не работи така. Някой спъва те, биеш се и си хващаш приятелка. 14. Ууу. Отиваме до нашата мацка. Като... ще трябва да отида до нея обаче. Вероятно без да се блъскам в никой. Така, добре. Какво им има на тези хора, бе? Здравей. Как се казваш? Ние хубаво сме гаджета, ама дори името не ти знам. Име ми на Нола. Лемна. Ууу, притискаме я, въй май ще я целунем. Хе-хе, добре. И вече сме на 15. Спим си ние спокойно. И решаваме, че ще трябва да ставаме. Добре. А, отиваме на училище. Няма да скипваме. Я гейте учителя. Той е страшен. Вземе да ни намери къде живеем и... Опаля. Аз закъснявам обаче. Успал съм се. Карафана? Лемна. Абе, чайте малко. Това съм изобщо. Май съм хванал малко тен. И... животът ни завъртя, така че отново се връщаме на 15. И ще трябва да пропустим училище. Защо тази игра дава такъв пример? Добре, продължаваме да спим. Така... сега сме на разходка по улицата и това нашето момиче ли е? Ти говори с други. А, не. Отиваме някъде. Добре. В гората са ми. Сега ще се стъмни. Това няма да завърши добре. А, всъщност това ставаше след като скипнахме даскало, да. И последен факт номер 4.
S23 Ultra разполага с едно от най-добрите озвучения, като стъпки, експлозиви и други екшън ситуации имат ясно и добре балансирано аудиокачество. Дори без слушалки лесно може да се потопите във вселената на игрите. А дали ще го довършим това в гората? Да. Ще ходим ли да плуваме? Тук май е малко високо. Всички скочиха, освен аз и тя. Всъщност, ако скочим, май ще ги получим тия пет. Не, няма. Добре, няма да скачаме. Тя ще скочи без мен, само защото аз нямам пари. Не! Добре. Тук вече сме на 17, сме на компютъра. Цъкаме някакви игри. Приятелката ни видимо не е доволна, защото ни обръщаме внимание. Ядоса се дори. И ще ни го изключи. Ще я прегърнем. Пилигран Мелина. Но. Защо? Тя си тръгна. Дали не останахме сами? И веднъж 3 години от живота ни изчезват и от 17 превръщаме в 20 годишен. И тук имаме много разклонения. Като обаче към кое ще тръгнем, ще разберете следващият път. Така че ако това видео събере 5000 лайка, възможно най-скоро ще гледате и част 2 на играта. Разбира се, ако се сещате за други игри за телефон, които искате да играя, напишете ги долу в коментарите. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро!